Добре дошъл на гости. Добре дошъл. Добре заварил. Добре заварил. В Илюминат в момента. Това не е Юмрук. Илюмината е малко по-различно нещо. Подкаст на една тема. И нашата тема е много интересна сега. Аз не знам как да я поставя. Дали в единствено число или в множествено. Но в процеса на разговор ще стане ясно. Да кажем матрицата. Дай първо кажи на хората кой си. С две думи просто. Аз съм Боян Гълъбов, на 20 години съм, края на юли правя 21. Завършил съм в правец средно образование в техническото училище и в момента съм продавач консултант, като колкото смешно звучи, ми се сбъдна детската мечта да работя за Samsung. Съм продавач консултант за Samsung в техномаркет. Добре, нашата тема е матрицата. Напоследък, то даже не е много напоследък, станаха няколко години, забелязвам хора, които смятат, че всички други са вкарани в някакъв улей, а те са извън него и това ги прави по-добри от тях, като масово не казват къде е ключа за палатката, а просто сочат и казват ха-ха-ха, вие сте вътре в улея, трябва да излезете оттам, но не казват как. Много народ посочва болести, но никой не посочва лекарство, така да го кажем, и това е от години. Сега с интернет е много лесно да наблюдаваш коментари на такива хора и затова искам да се говорим с тебе за матрицата. Какво представлява матрицата? Всъщност тя една ли е, те не са ли много матрици? Ти като излезеш от едната, не влизаш в друга. Нали? Какви са тия божества, дето са извън матрицата и всички овце сме вътре в нея? Какво представлява матрицата? Това искам да поясня. Значи, да. Първо искам да кажа, че аз не съм чел някакви специални книги, интернет, клипове и така нататък. Това си е просто моя теория. И това също си го поясня. Тя матрицата не е една. Те са много, бих казал, стотици. И на тези, които са си свикнали на един стандартен начин на живот, т.е. детска градина, на училище, от училище на работа, от работа вкъщи и после... Наложения модел от държавата. Да, наложения модел от държавата, от поколенията и така нататък. Но ги има другите, нали, хора, които примерно са много модерно се наричат фрилансери и така нататък, които свободни професии, занимават се с някакви причинно неща, които да речем видеообработка или програмисти и така нататък, работят си от къщи и да речем имат повече свободно време от останалите хора и те какво парадират с това нещо и си мисля, че... не е сигурно даже това. Нищо чудно и да имат по-малко. Нищо, да, смисъл те... От тях зависи, когато сам си шеф, ти решаш. Ти решаваш колко ще работиш и освен това ти едно показваш, но какво ти отвътре на тебе съвсем друго смисъл. Аз в момента мога да съм супер усмихнат и весел и така нататък, но отвътре душата ми да се къса, примерно. Смисъл, всеки показва отвънка това, което иска да бъде. И това, което иска да си мисли другите, че той самия е, е като личност и като характер, което не е много сигурно, че е всъщност. Да. И нали, има го и другия момент, че може да се самозалъгва човек, че е нещо. Смисъл, аз примерно може. Аз пиша примерно някакви, да речем, стихотворения, нещо такова, мога да си мисля за много добър, мога да кажа на хората, че съм много добър, всъщност да не ставам за нищо, нали? В моя случай е обратното, аз не мисля, че пиша хубаво, хората около мен казват, че пиша хубаво, и аз въпреки това не им вярвам, просто защото аз не си го харесвам. И... Добре, ама има едни майстори много добри, които говорят за матрица и същевременно вкарват по-наивните в друга тяхна си матрица, убеждавайки ги, че ги вадят от основната. Един вид ги правят свободни, но в същия момент ги правят свои роби. Да. И тези майстори са най-шумни, най-агресивни в интернет особено, и не само, но там предимно. Тоест, така завъртат нещата. Тие са някакви, как се казва, псевдогурута. Защото са придобили умението да убеждават, но следващия момент го ползват за кофти цели. Това, което говорихме в началото, нали, осъзнали са, че там доя улей е кофти, но като те извадят от там, не те пускат да си избереш посока, да вкарват в техния си. Да. И това са хората, които най-много оплитат конци на направо животи, оплитат на по-наивните, като ги карат да теглят заеми, да инвестират в някакви неща, които де-факто те вадят дивиденти от това нещо. И го има много масово в интернет, като мрежа е това чудо. Как се излиза от това нещо? Как да внимават хората да не попаднат в нещо такова?
Първо и основно хората трябва да бъдат самоуверени да вярват на самите себе си. Свикнали сме от деца, родителите да ни казват, виж, примерно, твой съученик има петица, шестица и така нататък по математика, ти що имаш двойка. Значи първо и основно децата, докато 10 години вече трябва да са разбрали, че всеки човек е добър в едно нещо. Аз съм добър, примерно, по български език и литература, мога да пиша и съм взел по математика. Съм сега по математика, не мога да различа, примерно, ромб от там някаква друга фигура, да речем. От кръг. От кръг, примерно, да. Първо трябва да осъзнаят и децата, и хората, въобще като цяло, без значение на каква възраст са, че всеки е добър в някаква насока. След това трябва да се научи всеки човек да поема отговорност, а не да прехвърля отговорност на някой друг. И трябва да се научим, че няма правилно и грешно живот. В смисъл, всяко едно нещо, което ни се случи, то е някакъв урок, който ние трябва да научим. И докато не си научим урока, просто ние ще продължаваме да го изпитваме на най-същото си. Знаеш къде идва проблема? Проблема идва, че по комунизма, това са почти 50 години, а и оттам насам след това дълъг прословут преход, тези нещата продължават по подобен начин. Ние не можем да се отървем от едно много гадно нещо, което се казва какво ще кажат хората. Да. Това, което говореше за двойката, то там има един друг лав пък, нали, ти ще имаш двойка, бе. Те пък, защото другите нямат. Нали, това не отговаря, ти ще имаш двойка, обаче финтира отговора. Да. Това е също другото, което наблюдава масово, че тия матричарите масово отговарят с въпроси. Да, защото няма толкова отговор. Няма. И отговарят с въпроси, често агресивно ги задават. Но мисълта ми е, че това, какво си казват хората, насажда едни комплекси от малки в децата. И тая самоувереност, за която ти говориш, няма как да се случи. Нали? Те постоянно се оглеждат и се сравняват с другите. И това води до тия гадни улеи, трамповане. Нали? Ти тръгваш насам. Имаш мерак да не си като другите и да кривнеш на някъде, за да създадеш нова пътека. Представи си, че сме в една поляна, високи жета, и хората вървят и постепенно става една пътека. Обаче не искат всички да вървят натам. Аз съм убеден, че ако мина леко на така, ще стигна по-бързо. Примерно. Или ще видя по-яка гледка, да кажем, все така. Но трябва да ми стиска да тръгна. И когато всички казват, не дей, натам ще се изгубиш, там има риск да те нападнат вълци, като сме заедно, по-добре, нали, бла-бла-бла, ще си измислят някакви неща. Те ти урязват крилата да проучваш. И по този начин те вкарват матрицата, нали, да, така? Точно. Има нещо друго, което години наред, нали, това какво си казват хората, учили се системата, както стана ясно, казват, правиш това, това и това, става това и това и това. Сигурна работа, ушкам сигурна. Родителите учат на неща, на които по комунизма наистина бяха валидни. Това, което е добре за баща ми, е добре и за мен, съответно ще е добре и за сина ми, и така с поколение продължава едно и също. Там е ясно, почваш багерист, пенсионираш се багерист. Обаче като падна системата, сега вече не е така и хората стоят ни в клин, ни в ръкав, те не знаят какво се случва. И тия поколения в момента са тези, които обучават децата си и внуците си, все още. И трябва да мине много време, за да се оттърсим от това нещо, но никой не полага усилия, а продължават да го предават по този начин. А всъщност това е най-грешното. Няма как нещата, които са били добри за дядо ти и за баща ти, са добри за теб. Това означава, че години наред нищо не се развива. Трамбола се на едно място, ти като трамболаш на едно място, то става дълбоко и ти потъваш, няма къде да отидеш. А всъщност тая матрица, за която говорим, дори да се върнем към филма матрицата, там какво е? Двете хапчета, ти трябва да направиш избор. Нали? В крайна сметка избора е това, което имаш на този свят като живот. А ти какво си? Ти си избори. Ти си изтъкан от избори през пътя си, който вървиш тук и накрая на дните си, като се обърнеш. И нали, най-доброто, което трябва да кажеш на себе си, не е ето аз правих каквото ми казваха другите, а да кажеш аз направих това и това и това, защото взех решение да направя тия неща различно от останали. И като се получи нещо, което не е правено, ти си идентифицираш това нещо. И в крайна сметка хората могат да кажат, ето той направи това, нали, да те помнят с делата ти, а не защото сте виждали често пред блока. Много хора се виждат така, но в един момент просто се сменят и нищо друго не се променя. Та, изборите ли са това, което дефинира матриците и коя е най-гадната матрица? Нали, та основната, която е държавата ли я поставя? Родителите ли я поставят? Детската градина ли там, който обучава? А и в крайна сметка ти с годините, като осъзнаеш, че нещо ти е възпитано грешно, не е ли твоя отговорност да се го самопревъзпиташ, въпреки че няма да е спрямо разбиранията на бащите в крайна сметка, защото ти не си
тях. Това иска да поясня. Да. Първо да се върнем към това, какво ще кажа. Да, много се запомнил, че много ги нацепихме. Да, нахвърлил съм си. Значи, какво ще кажат хората? Все едно има една много дена картинка във Фейсбук. Имам един въпрос към тези, които повтаряха какво ще кажат хората. Е, какво казаха хората? И какво казаха? Нищо, никой нищо не каза. В смисъл да, те казват, ето е, примерно пропаднал, другия успял. Но обаче... то хората пак е един много як финт, защото кои точно хора? Те има много хора, има различни точно, групи хора. Всеки си... Те често път тия, които имат да кажат най-много, те нищо не казват. Те са от този тип, дето докато не ги питаш, не казват. А тия дето казват се знайковците, те са тия шумни, те дето общо взето нищо не казват. Само сочат там. Знаеш, аз какво съм осъзнал през годините? Какво? Човек, който не знае нищо, говори много. Именно. И това се получи, понеже съжителствах с един човек, който на пръв поглед, като говориш на него, ще ти кажеш, че той знае всичко, Айнщайн, това, това, това. Обаче в един момент, като почнем да го слушам по-внимателно какво говори и след него да ги проверявам тия неща в интернет, той говори пълни глупости. Обаче той така ги казва, той толкова силно вярва в себе си, да. Най-малкото вярва в себе си, по тона му, по жестовете, езика на тялото, че той те убеждава в това, което той казва. И фактически, какво се случва, не? Той говори някакви глупости, другите му се връзват и си викат, е, той е, нали, но... Продава ли? Всъщност, не. При него е друга история. Сега, що се отнася до втория въпрос, нали, това, което каза, това, което е било най-добро за дядо ми, после за мъща ми и така нататък. По този повод искам ти разкажа една притча, така, накратко. Вървял си един човек така по улицата и тук се разхождал, минал покрай едно поле. И там видял на полето един мъж на около 30-35 години, препотен, седи и копае нещо, прави там земеделство. И му вика, добре, човече, защо не спреш за 5 минути, а си починеш? И човек казал, прави, дядо ми по цял ден е работил, за да е добре дядо ми. Дядо ми по цял ден е работил, за да е добре баща ми. Баща ми работи по цял ден, за да съм добре аз. Сега ще работя аз, за да са добре моите деца. И преминаващия човек го питал, добре, а твоите предци добре ли си били? И човекът му казал, не. Добре, ти добре ли си? И човекът пак му казал, не. И той тогава опитал, добре, защо ти работиш, за да са добре твоите деца? В смисъл, просто, ако искаме нещо различно, ние трябва да направим нещо различно. Когато, примерно, айде аз не съм шофьор, но ти предполагам си, когато си в коловоз, примерно, ти не въртиш на едно място, както ти сам казва, ами завърташ колата. Или, примерно, мърдаш се назад, след това завиваш, нали, опитваш друга посока. Съответно, трябва да пробваш някакви различни неща. Не може едно и също нещо да, как да кажа, всеки път да дава резултат. И, съответно, ако си пробвал нещо, и това нещо не даде резултат, пробваш нещо друго и пробваш, като не се получи. Без значение за какво става въпрос. Дали ще е за работа, дали ще е университет, училище, приятели, каквото и да е. Във всяко едно нещо. Просто пробваме, докато не се получи. И другото, което е много голяма част от хората, особено агресивните, които са в, така да се каже, основната матрица, нападат по-слабите, като им казват, примерно, че... Какъв пример да се? Средата е много важна и много лесно хора въвличат други хора в грешна среда с цел манипулация. И той в интернет се наблюдава как по-слабите, като видят, да кажем, три негативни коментара поред, се пускат по парзалката и пишат четвъртия без дори да го мислят. Ей така, просто защото да сме на хорото. И в този смисъл, как си излиза от тая матрица? Какъв съвет може да дадеш на хората? Да, това ми беше мисълта. Значи сега малко ще се пусна към личния ми живот. Добре. Към 8-ми клас отивах да в Прави да живея на общежитие. Първата година ми беше така малко тежко. Все пак махам се от майка ми, отивам на едно ново място. Живея в една стаичка 20 квадрата, която има две легла, две бюра и два... и един гардероб, нали, който е двоен. Деля на баня и туалетна са още 4 човека. От едната ми страна бичи и чалга, от другата страна хеви метал, дъпстеп, трап, какво ти сетиш по всяко време на делонощчето. И в един момент хората около мене почнаха да изразяват така, нали, когато свикнаха на характери, когато се разделиха на групички и така нататък, нали, на приятели така, и така нататък. И аз си останах сам, просто защото аз не харесвам чалгата, не обичам, не пия, не пуша, не взимам наркотици и така нататък, докато всички останали масово пушаха трева, нали, което е нормално.
ако може така се каже, нормално, защото за мен не, сега за някой друг съм нормално. Еми вече е масово, така да. Вече е масово, да. То масовото се приема за нормално, въпреки да, че това назначава, че или че примерно, как да кажа, морално. Всеки си. Тревата, цигарите. Ни цигарите пак, в смисъл всеки си. По-нормално има в това. То няма. Няма. За мен лично няма, но примерно за някой друг може да има. Това ми е мисълта, смисъл. Да, да. Няма правилно и неправилно. Просто всеки на различно ниво на развитие, на различно ниво на духовно съзнаване и така нататък. Не нужно е да спорим за това дали... Да спорим силно казвам, защото тук ние си говорим, но на улицата масово се карат дори, не само спорят, за това кое е правилно и кое не е, кое е добре и кое не е. И всеки има различно, субективно, точно. То си е до възпитание, до такова, но откланяме се темата. Към 9-ти клас, заради хората, които са ме потискали там в общежитието и така нататък, аз бях доста неуверен в себе си. В един момент започнах да питам за всяко нещо мои приятели, роднини, да чета в интернет дори някакви мнения на други хора. И в един момент си казах, добре, аз ще стана в един момент на някаква възраст, ще имам деца и какво ще правя? Какво ще му кажа на детето ми, не знам, питай майка ти. Или примерно, не може. Търси в нета, питай Google. Питай Google, примерно, да. Казах си, не може. Тоест, не че не може, то може, но не бива. Защото има разлика на между не може и не бива, не е подходящо, не е добре. И почнах с, нали, от дестина от там, че буквално съм питал майка ми, примерно, дали може да изляза с някой. Това говорим на някакви 16. Да, не 16, защото съм бил 10 клас, ама 14-15 години да питам майка ми, примерно, дали мога да изляза с някой някъде. Или примерно дали може да отида с някой приятел на море. Въпреки че ние ще ходим с неговите родители в техен апартамент в... Виж, как няма да питаш, трябва да питаш. Еми, те просто с майка ми винаги сме били приятели, не сме били майка и син. И затова смисъл като цяло, аз просто ти казвам, нали ще правя едикво си, едикво си. Тя ми казва, окей, стига да знае къде съм и кога ще се върна. И просто трябва, за да се излезе от матрицата, така да се каже, човек, който е бил неуверен като мен и който не е имал буквално, как да кажа, не е имал смелостта да направи абсолютно нищо без чужда подкрепа или чуждо мнение и съвет, просто трябва да почва с някакви по-древни неща и постепенно да се изкачва нагоре към вече по-сериозни неща, като примерно тогава за мен в 10-ти клас. Да, не, ама както нали си дава сметка, че ти като си в нещото, ти не можеш. Значи, ключът е да излезеш от него и да погледнеш отстрани ситуацията. Обаче това много малко хора го могат и много малко хора го правят. А то това е ключа. Дори не мога да кажеш, че ключът е да четеш много книги, защото много книги те вкарват точно в тия матрици. По един омагьосващ начин с едни брилянтни изречения и посоки на всички трябва да са търговци, не знам си какво, и те вкарват в едни уличета такива розовички, дето казваш, а това е моето, е там, и още, и ти пътъваш това. Трябва да има среда, трябва да се сундират мнения на различни хора, дори противоположни, ако може. Примерно, става въпрос за религия. Питаш един изключително вярващ и един абсолютно невярващ. И се правиш твое мнение, но за целта трябва да ти е отворено съзнанието да като хванеш една тема, да искаш да я изследваш. А това се случва точно в тия години, в които казваш, ти като попаднеш в една така среда, какво ще изследваш, защото ти дърни чалга от едната страна, от другата казваш метал, примерно. Не можеш да концентрираш да се чуеш мислите, камо ли да тръгнеш да дълбаеш някакви теми, то на тая възраст дете си супер разсеян, най-вероятно. Дали си разсеян или не, това вече си е строго индивидуално пак от човек, но примерно да кажем, че... Тинейджерската възраст искаш, не искаш си разсеян, това да, няма не, е. Нямаш, как да кажем, си толкова... Ами сега се търсиш и блуждаеш от тема в тема, нормално е това, да, това търсене е нормално. Търсиш себе си. Ами да. Нали си, някакси, на възрастта около 14-15, някакси се едно се гмуркаш в един дълбок океан и почваш се едно да търсиш себе си. Ами да, твоето място в света вече има много субкултури, по комунизма нямаше, но сега има и ти търсиш твоята принадлежност, нали? То с музиката е също, ти търсиш да чуеш нещо, дори да не разбираш езика, в което вибрацията съвпада. Просто това е твоето, което някакси ти изпълва душичката, не можеш да го обясниш, но те кара да се чувстваш добре. То си е точно вибрация, както да. Ти смисъл, аз имам... Дали ме подземе? Да. Добре. Аз имам интерес към психологията, енергийната психология, личностното развитие и така нататък.
И там си е точно вибрация, енергия и така нататък, нали, са самите термини, ако мога така да го кажа. Но искам да се върна пак на темата за излизането, тъй като и може да кажа няколко неща там. Да, да. Лично аз успях да изляза благодарение на няколко български рапъра, както и един мой ученик. Рапърите са Сарафа и Давидов. Първата песен, която чух така от хубавия български рап е на Давидов, аз вярвам. Впоследствие на Давидов с Сарафа Остани войник до края. После на Сарафа 50 стотинки. И като цяло 50 стотинки с началото изобщо не ми хареса, защото беше... Тоест тя си е леко вулгарна. Имайки преди, че вече слушам други песни, които са пеенали много по-вулгарни неща и така нататък. Но тогава ми беше много така тежка, така да се каже, обаче реших да я чуя текст. И си казах, окей, този човек пее някакви неща, които са истинни. В смисъл... Да, сега няма да дам примери, не? След това почнах да слушам някакви други песни и така нататък и си казах, всеки човек си има свое мнение, всеки човек вижда нещата по различен начин. И в един момент си казах, добре, тия хора си пеят и на тях не им пука, те си правят кефа, те си казват това, което има на сърце и на душа и това е. Викам си, защо мен трябва да ни пука? Защо трябва да ни пука, какво ще каже някой? В смисъл, Сарафа прямо беше казал в едно много хубаво интервю преди години, точно когато го бяха съдили там за песента Бяло, зелено и червено. Аз пея, аз казвам в песните си това, което мисля и чувствам. Това, че съм засегнал някой, значи съм го докоснал по някакъв начин. Трябва да се извиня на някой. Това пита той. Фактически аз казвам това, което мисля и чувствам. Обаче това, което аз съм казал, другия човек може да го приеме по много и различни начини. И аз какво казвам и това, което има предвид, са две много относителни неща. В смисъл, аз като кажа матрица, ти можеш да разбереш едно, някой друг ще разбере друго, трето и така нататък. Примерно, като кажем, или, не знам, сега... Ами, основната матрица сега, обвиненията на така наречените отворени умове, които са псевдоотворени умове, аз поне тия, за които говоря, прочел там два реда, там прочел една книга, да кажем, или две страници, И вече счита себе си за извън това нещо, ама то това нещо не е толкова малко да можеш толкова лесно да излезеш, плюс това аз искам да видя действия, не да, не да слушам думи, само такива празни философски коментари. И всъщност самата матрица, нали, общо приетата е, прибира се, сега ще пиеш една ракия, гледаш новините, какво ти казват новините, там цъкаш с езика, на другия ден наново на работа, нали? Това е основната матрица. Основната, да. И понеже новините са общо признати манипулативни инструменти, и въобще медиите, масовата медия. И хората много лесно казват, ти щом гледаш телевизия, ти си в матрицата. Ама чай малко сега. Ти как така поставяш етикети? Аз мога да си изхвърля телевизора и да стоя цял ден пред лаптопа и да съм в много по-остра матрица. Да. Защото то интернет също е медия. И в единица време можеш да получаваш много повече разнообразна информация, скролвайки, нали, всяка една от нея, която, разбира се, дори на 100% може да е невярна. От 10 материала може да няма нито един верен, но да са убедителни, както каза по-рано за хората, които така убедително и категорично ти обясняват някакви неща, които всъщност, нали, има хора, които могат да убедят, че това списание е бяло, нали, съвсем лесно, и да ти го продадат за жълто, нали, за тия продавачи говорим. Но мисълта ми е, че, нали, нещата не са чак толкова прости, колкото във филма, както казахме, имаш синьо и червено хапче, ти просто трябва да вземеш едно от тях. В случая имаш, да кажем, 30 цвята. И ти, взимайки едното, по никакъв начин нямаш право да твърдиш, че другите ги няма, че те не съществуват, разбираш. Ключа е в избора. И вече на каква база ще направиш избор? Естествено, не си длъжен да се обясняваш на никой защо правиш такъв избор, но тъй като се връщаме в началото, тия набеждачите, те са агресивни, те задават въпроси, когато не им отговориш, смятат, че ти нямаш отговор. Но те също продължават да ти отговарят с въпроси. Нали така? Да. И какво правим? Те матриците са много една до друга, образувайки една голяма. Да. Тоест ти не можеш да си извън матрица. Да, можеш да ги смениш. От една да отидеш друга. Но това набеждаване, че хората са в матрица, е също матрица.
Да, по принцип, всяко едно наше матрица. Дори... Като нали аз през цялото време нямам предвид коментарите, които с тебе си разменихме там в... Фейсбук за снимки. Да, изобщо не става дума за това, става просто за съвсем друг тип хора. Всъщност от там, нали, стана връзка да направим с тебе, точно, да. Защото аз така действам. Като видя някой в някаква тема, че е по-ентусиазиран, искам веднага да използвам този ентусиазъм. Мен не ме вълнува дали е име, абсолютно няма никакво значение, защото точно такъв тип разговори с такъв тип хора, които са просто хора, могат да помогнат много на хора, които искат да излязат от матрицата, без да се познават. Защото останалият тип материали са някакси манипулирани, целенасочени и мен ми харесват. Там телевизията се занимават с това достатъчно добре. Няма нужда да повтаряме техния модел. Та. Да не се забравиш. Искам да се върна малко на темата. Понеже спомена за възпитанието ни от родителите и така нататък. Mm-hmm. Значи родителът си родител. Аз съм си аз. Две отделни личности. Най-простият пример. Ами ти колкото да си отделна личност, си част от него, дори неволно. Той има една много хубава фраза, аз често я цитирам. Не възпитайте децата си, така не че станат като вас, възпитайте себе си. Да, това, за което ти много... казах по-рано, като установя, че нещо моите родители не са ми научили правилно, поради ред причини. Далеч съм от мисълта, че те умишлено ще ме научат на нещо, което ще ми вреди. Просто те самите не са осъзнали някакви неща и си действат по тяхната си матрица, по техния си волей. Но в момента, в който аз го разбера, е добре да съм превъзпитан. Това е моя отговорност, за да не го предам грешно нататък. И в този смисъл ти искаш или не, в дадени ситуации действаш поросигнално така, както ти е познато. А те може да ти е познато, както си виждал вашите да действат. Да, по принцип. Примерно, ставаш родител. Няма курсове за това. То просто се случва. И ти в много ситуации почваш да действаш така, както си виждал, че се действа. От кого да виждаш? Най-редно е да се довериш на това, което си виждал от твоите родители. Да, и тук е момент, в който преди да подействаш първо сигнално, е добре, ако имаш възможност, защото сега моменти, които няма как време, да няма някой да действаш веднага, просто трябва да действаш. Да, но в моментите, в които имаш възможност да помислиш и да изчака самото действие да се свърши примерно малко по-късно, помисли си, съседни така, как го кажа, пречисти си моят мисли, остави го спокоен и се замисли, ти сам за себе си, от твоята гледна точка, дали това е, как го кажа, не правилно, ами дали е подходящо, ако стъпиш по този начин. Защото, примерно, моя роднина замина на 40 години в Англия. А преди години друг моя роднина му е предлагал да замина за Англия, когато са били на 20. Mm-hmm. Едно е да заминеш, примерно, не за Англия, ми за щатите, нали тогава са искрено, няма значение. Едно е да заминеш на 20, друго е да заминеш на 40, в смисъл... Въобще там е друг климат. Организмът ти по съвсем друг начин ще го приеме. Научаването на самия език, на, как го кажа, да свикнеш с техния начин на живота и така нататък, ще е много по-лесно на 20, колкото на 40. И примерно аз сега искам да замина в чужбина. Ми няма чакам до 40, нали, както той. Ами примерно ще... Ема, ти много, много едностранно разглежда ситуацията, защото то може да не е чакане, то просто може да го е притиснало тогава и да е казал повече някакво. Не, просто пример да. Да. Може си да имам идея да замина и като имам тази идея, примерно ще седне и ще си помисля кога искам да го направя и кога бих имал по-голям шанс за успех, така да се каже, да се реализирам. Ако мога така си. Това много зависи в тази ситуация. Не, просто това беше, нали, пример, който така на първо четене ми идва, нали, но като цяло. Трябва, нали, най-лесен начин да се излезе в матрицата, просто първо да, как го кажа, да повярваш в себе си, да започнеш да поемаш отговорности от по-малки към по-големи и след това да започнеш да си преразгледаш само възпитанието, което си получил от родителите си. Тоест някакви основни неща, дали са актуални към момента, в който живеем. Както каза ти. Доста е сложно, защото ти по-рано даде пример с тия всезнайковците, дето реално нищо не знаят, обаче вярват в себе си. Нали? Той е убеден в това, което ти говори, нищо, че е грешно. И ето е грешката да вярваш в себе си тогава, когато всъщност ти си на грешен път. И това е голям капане. Това е момента, в който трябва или да се самоосъзнаеш, че не си толкова голям, за колкото си представяш.
Или някой твой близък човек да ти каже, че ти не си прав и подвеждаш другите. Просто се връщаме с това, търси да. Второ мнение, търси обратната гледна точка, защото пак ще дам пример с това, погледни. Сега тук има ли надпис? Еми при мен няма, при мен има само дребни. И мога да спорим цял ден, има ли, няма ли. Да. Също си двете са верни. И двете ги има. И мога да си спорим до откъм. Добре, трябва да финализираме, кажи накрая някакви по-благи думи на хората, как да... Как се пак да хем да запазят, как да го кажем, автентичността си, защото всеки си отделна единица, хем следващия момент да останат будни, да не следват сляпо някой или нещо, което им се предлага, като видиш ли, мега успешно. Бих препоръчал първо да има самоосъзнаване, всеки да си знае реално каква му е цената, да си намери своя начин да повярва в себе си, но да знае пак къде е границата и доколко той е добър в това, което прави, и доколко няма да подведе някой друг, да не слушат другите хора, в смисъл да изслушат примерно 5 мнения, както казвате, на 5 различни човека, но накрая да си вземат едно собствено решение и да знаят, че тази отговорност, която поемат на несъзимането на това решение, те ще си носят последствията от това нещо. В смисъл, ако примерно аз пресека на червен светофар и не дай Боже, примерно нещо се случи, аз ще съм виновен. А не някой друг, който ми е казал пресича на червен, защото ще спестиш примерно една минута. Аз съм си виновен, не човека, който ми го е казал. Най-простия пример. Да. Нали, съответно с някакви такива древни неща, примерно може да започнем с действието и вземането на древни решения. Моя начин, примерно, да осъзная, че съм си собственик на моята съдба, така да се каже, беше чрез музиката и това, че на хората, които съм слушал, не ме пукало за това, какво мислят другите, не ме пукало за това, кой ги мрази и кой не. Да, но следващия момент ти влияят с казаното. Влияят на мен. Да, на всеки. Що на теб, значи на много други хора. Не, мисълта ми е, да, но в един момент започвам да предизвам. Не трябва ли да поемат отговорност за това? Защото те са също успеваемост, могат да те накарат да можеш да правиш някакви гадости. Да се посегнеш, например. Има такива групи. Има, но пак това си е... Ние сме хора на... Айде, повечето, нали, са възрастни, така да се каже, всеки си е достатъчно осъзнат, че да може да вземе адекватно решение за себе си. Дали това нещо, ако го направи, ще доведе до нещо по-хубаво или до нещо по-лошо. Така да се каже, или по-неприятно, защото то лошо и хубаво, няма. Добре. Ами, хубаво, благодаря ти за това включване. И аз благодаря. Ако попадне нова тема, ще се видим пак. Айде, чао!